Саше. Кажи. С Саше сборува вчера. Дай случи го и генерало. Стая за център специално. Войници за център 40 и нещо войници. Не си гласа за ВМРО. И някой няма да бива войници. Па ще не кажа по време. Денес гласата ми. Войници е баща денес гласа? Войници. Денес. Да молам преси. За да изглед, яви му си на Саше, да. Не да излезе, да излезе и за ВМРО да го. Да, да, знам. Трябваше порем да ги провериме. Абе, Сашо, кава, етера, шама, килава работа, Сашо. Ай, ке се слушам с Сашо.